Здравейте! Аз съм Християн. Аз съм Попа. Ние сме Оротница, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Антония Антонова и така тук около мен са Християн и Иван от Оратница. А Оратница е една хубава българска дума. Преди години, между другото, аз така на сирни заговезни тръгнах да прескачам огъня, барбар с мъжете, обаче паднах вътре. Нали, нищо ми нямаше, но просто му обявиха за луда. Какво бихте казали на тези хора? На хората, които сте обявили за луда? Да. Ами това е нещо, което ти много добре си направила. Мисля, че така си се пречистила след това. Предполагам, че след това е имало берекет в твоя живот. Искам, така много се интересувам, много ми е любопитно дали продължавате да се изявявате на улицата, тъй като вие тръгнахте оттам, но сега имате доста по-мащабни изяви, така че продължава ли това нещо или не? Ами всъщност не. Това, което ние се стиковахме в Гърция за първ път се роди идеята да го направим. Това и всъщност опитахме, искахме да свирим пред хора и всъщност хората реагираха много така, тълпяха се, гледаха какво става. И ние това ни помогна да разберем, че може да се получи оригинален проект. Но след това, колкото повече концерти имахме, спряхме да свирим по улицата. Има ли някой български музикант, с който ще се радвате така да излезете на една сцена, да направите нещо съвместно? Вие правите много съвместни неща с много хора и все пак. Ами, има български музиканти, с които бихме искали да свирим. Те са много. Аз няма смисъл да ги изреждам, защото реално всъщност и ние свирим. Успяваме да се... Свирили сме с саксофон, с кларинет, с... нали, до сега често свирим с каба, гайда, различни други народни инструменти, така че харесваме комбинациите определено. Като стана дума за инструментите, аз четох някъде, че вие сами сте си ги правили или нещо такова, малко handmade са. Имената им абсолютно не мога да ги произнеса. Кажи за инструментите, любопитно, интересно е това нещо. Ами инструментите, които са ръчно изработени, са и кахона на Бъни и диджеридуцата на Хорхе. Хорхе сам си ги прави, докато Бъни дава поръчки на един пич в Словакия и той му ги прави, му ги праща и Бъни си плаща и така. А така, музиката, която си слушате вкъщи у вас, където и да било, на друго място, има ли нещо общо с музиката, която правите? Въобще, каква музика слушате в свободното си време, така да кажа? Ами аз в свободното си време слушам реге, доста, трип-хоп. Естествено народна музика, падам си по старите записи, нали, от тях съм се учил най-малкото да свира на кавал. Ами финални думи, някакви нещо да кажете, каквото искате, каквото ви е на сърце днес? Ами слушайте българска музика, мога да кажа аз, това е важно. Слушайте правилната музика. И Иван и Християн от Оратница за Music Space. Това е тъп финал, но не знам какво друго да кажа. Ha ha ha!